Бременността е лечение на ендометриозата. Жените като че ли много се плашат от отпиене на хормонални препарати. Тогава гинекологът ми каза да имаш поликистозни яйчета. Има много жени, които не знаят изобщо, че може да се извърши такъв тип процедура. Това ми е базовото изследване на хормони, които правя. Напоследък се оказа, че всъщност е доста често срещана сред жените. Да, една от 10. Става дума за едно прекомерно окосмяване и то на тъмни косъмчета. Здравейте! Вие сте с Real Talk, с подкастът на Real Food, в който си говорим за темите, важни за здравето и здравословния начин на живот. Аз съм Кремена, а днес тук при мен е доктор Марта Дончева от М-клиник. Здравей, Марта. Кремена. Здрасти. Днес с доктор Дончева ще си говорим за женското здраве, за промените, които настъпват в женски организъм с напредването на възрастта и за тъй важната профилактика, която може да ни запази за по-дълго време здрави, функционални и красиви. Доктор Дончева е съуправител на М-клиник и тя е един от малкото гинеколози в България, които практикуват естетична гинекология. Okay. Ще си говорим малко и за нея, малко по-нататък в разговора. Доктор Дончева, може ли да започнем от началото? Представете ни се и кажете как стигнахте до М-клиник, до създаването на М-клиник. Когато бях студент по медицина, майка ми, която също е акушер-гинеколог, създаде един от първите кабинети, акушер-гинекологични кабинети в София. Вече имаше право на частна практика лекарска. И след като завърших медицина, реших да специализирам акушерство и гинекология. И започнахме заедно да работим в кабинета, като преди около 13 години създадохме М-клиник. Това е нещо като моя втори дом, тъй като прекарвам повечето време в клиниката, може да се каже. Да, чудесно. Това ли е твоето призвание? Нали може да си говорим на ти? Разбира се. Да. Даже предпочитам. Гинекологията ли е твоето призвание? Гинекологията вече смятам, че ми е призвание, да, защото едва ли не аз не мога да си представя да правя нещо друго. Разбира се, не мога да кажа, че съм си мечтала от дете да стана лекар, но много се радвам, че се развива в тази специалност, защото тя е много богата специалност, много съдържа и хирургична част, и ендокринологична. Има много големи възможности за помагане и лечение. И реално нашата клиника, основната и цел и основната и дейност е свързана с акушерството и гинекологията, като имаме на разположение на партньори, които са от други специалности, и те обаче винаги много помагат в областта на женските проблеми и оплаквания. Като, например, разширени вени, съдов хирург имаме, проблеми с щитовината жлеза, имаме ендокринолог, с когото се консултирам, и така общо взето сме създали един малък, но много сплотен екип. Обхващате доста голяма част от женското здраве, включвайки тези допълнителни специалисти. Да, стремим се наистина да отговориме на по-голямата част от проблемите, които са свързани с женското здраве. И много наблягаме на профилактиката, тъй като нашето лечебно заведение е извънболнично. Всички знаят, че има извънболнична и болнична помощ, но моето мнение е, че в болница би трябвало да се лекуват случаи, които са по-тежки, по-сложни, изискват оперативна намеса понякога, докато извънболничните заведения са много полезни с това, че не натоварват психологически хората, според мене, и много по-леко става лечението. Имаме възможности за хирургическо лечение при нас, на леки манипулации и интервенции. И някак си, като че ли човек се чувства много по-спокоен на такова място, отколкото в една голяма болница, пълна с болни хора и минаващ през всички регистратури, административни суетни. Намалявате стреса, където е възможно? Намаляваме стреса максимално, да. Така смятам, че се намалява много стреса. И общо взето гледаме да предложим комфорт и уют на пациентите, които идват. Приемам колагена ежедневно, най-често сутрин, разтворен в кафе или чиста вода. Откакто го използвам, забелязвам позитивна промяна в тонуса, храносмилателната система, косата ми е по-лъскава, кожата с изравнен тен, а ногтите по-здрави.
Смятате ли, че все повече клиенти се обръщат към заведения като вашето, не отиват в болницата, а първо търсят... Да, смятам. Смятам, че наистина много пациенти... увеличава се броя на тези пациенти, които търсят извън болничното лечение. Има някакъв мит от миналото, който има така, част от хората си го мислят, че в болницата е по-сигурно. Тоест, те се притесняват, ако извън болницата не стане някакъв проблем или някакво осложнение, дали ще можем да реагираме на време. Затова ние всъщност не предприемаме рискови операции, изобщо интервенции, т.е. винаги консултираме предварително пациентите, извършваме всички необходими предоперативни изследвания. По този начин риска се намалява изключително много от някакви осложнения. Винаги преценяваме кое можем да направим при нас, кое трябва да се направи в болница, така че... Този страх е според мен абсолютно неоправдан. А вие предполагам ли работите в кооперация с други различни болнични заведения, да, и прехвърляте случаи, които са доста по когато има сложни необходимост, да, да кажем от коремна операция или от някакво лечение, което изисква болница, насочваме пациентите си към болница, можем дори да ги обслужиме в болнично заведение самите ние, тъй като имаме договори с болница като външни партньори, така че вече това е по преценка на... зависи от ситуацията. А всъщност във вашата клиника правите и козметични гинекологични процедури. Да. Те как се вписват в целия пакет от услуги, които предлагате? Ами, вписват се много добре и аз дори от няколко години може да се каже дори, че по-голямата част от процедурите, които правиме, са свързани с козметика. Най-често срещаната и най-търсената процедура при мен, а и в световен мащаб по принцип се оказа, че е така, е лабиопластиката. Лабиопластиката е процедура по намаляване на малките лаби на жената. Оказа се, че това е един доста често срещан проблем или оплакване. Разбира се, има много жени, които не знаят изобщо, че може да се извърши такъв тип процедура. И даже за това сме се заели евентуално да направим една друга книжка, не тази, за която ще говорим след малко, в която ще опиша вече какви процедури предлагаме, какво може да се направи, просто да обогатиме малко, да информираме хората за това какво може да се направи в гинекологичната част. Да, се надявам, че и с подкаста всъщност ще може да стигне до още хора, които да разберат за възможностите на съвременната медицина. Да. Книжката е много добра идея. Между другото, аз тук ще използвам, че я спомена бъдещата ви книжка, за да покажа кратък наръчник на женското здраве, която е издадена от М Клиник, и всъщност в нея така доста добре на разбираем език са описани едни от най-често срещаните заболявания при жените, и сте обърнали доста голямо внимание също и на профилактиката, което е изключително важно и наистина може да служи като наръчник. Да. Да. Без никакви претенции. Действително е нещо, което е много накратко казано, много базово, но пък човек не е лошо да се подсеща, че е хубаво да ходи ежегодно на гинеколог. Да. Реално, на мен това, което ми хареса, че ти каза, нали, не в самия детайл, но не мисля, че всяка жена има нужда от да влезе в детайл от всяка една болест. Въпросът е да знаем основните неща, да, и откъде да започнем и на какво да обърнем внимание. Пък вече, ако има нужда... Да, основните оплаквания, които евентуално бихме могли да имаме, и да знаем кога да потърсим специалист по-скоро, може би. А как стигнахте всъщност до идеята за този наръчник? Участвахме на един форум и всъщност решихме да направим този тип рекламни брошурки, които... То, те не са брошурки, те са точно книжки. Да, да, ти си книжки. И видяхме всъщност, че имаше доста голям интерес към това, към този начин на реклама и на информация. И лесно се консумира информацията. Доста лесно се консумира. Много хубаво излезе и чисто дизайнерски според мене. Да, да. И са приятни. Не е нещо, което, защото брошурите ги хващаме и обикновено ги схвърляме в кофата, пък книжката според мен човек ще се замисли за момент дали да схвърли. Да, да, по-сериозно изглежда. Може би дори е много удобно за млади жени или за тинейджери,
удобно е да се майките да ги дадат на децата си. Тоест да не прочитат. Са само за по-възрастни жени. Да, да, определено. Този наръчник е и за по-младите. По-скоро за млади, да, по-скоро за по-млади жени. А има ли го в електронен вариант, защото аз това се чудих, нали, аз имам и ми е доста полезно и когато мога да правя справки, ако имам нужда, но пък има ли го в електронен вариант? Тук ме фана тясно, защото не съм сигурна. Да, ще питам. Защото не се занимавам аз с това, но ще проверя. Ако няма, да, може би е... Аз знам, че във вашия сайт всъщност има доста статии. Да, има доста статии. Да, така че нашата аудитория ще може да... Ние ще сложим линк в описанието на подкаста и там ще могат да разгледат информация. А пък аз ще дам идея да сложат линк към книжката, може би, ако няма такъв. Не да, знам, абсолютно, да, сайта. Би било доста полезно. Така че ще чакаме може и... Може да има. Не съм сигурна. Добре. Ще чакаме и версията за естетичната да, гинекология. Mm-hmm. Значи тук да обърнем малко повече внимание на наръчника ми се искаше да влезем в... някои от състоянията и заболяванията, които са описани, като навлизам малко повече в детайл, но все пак ще преминем по-бързичко и към профилактиката, която е основната тема на разговор. А тук говорите за ендометриозата. Да. Това е една болест. Болест? Доста... Мога ли да кажа, че е болест? Също? Болест, да. Болест е. Да. Синдром. Болест. И то напоследък се оказа, че всъщност е доста често срещана сред жените. Да, една от 10. И не винаги разпознаваема на време. Да, една от 10 жени се оказа, че може да има ендометриоза. Има ендометриоза. Да, разбира се, ендометриозата има различни проявления. Тоест, това е заболяване, което може да се разпространява почти навсякъде в човешкия организъм. Какво точно представлява? Ендометриозата представлява всъщност наличие на ендометриум. Ендометриума е вътрешния слой, на който облицова кухината, маточната кухина, се казва ендометриум. Той всъщност през един менструален цикъл, като под менструален цикъл разбираме от първия ден на редовната менструация до следващия първи ден на редовната менструация. Това е един менструален цикъл. Тоест менструацията е една малка част от менструалния цикъл. И ендометриума всъщност претърпява промени по време на този менструален цикъл, като от минимална дебелина той нараства под въздействието на хормони, които всъщност го карат да расте и в някакъв момент вече под въздействието на друг вид хормони той се отделя от матката, от базалния слой и под формата идва на менструалния цикъл. Да. Менструация, да, точно така. И всъщност този ендометриум, когато, да кажем, се разполага на друго място, например в яйчниковата тъкан, върху перитониума. Перитониума е обвивката на всички органи, които имаме в корема. Тоест това е в коремата кухина, да кажем така, да не обърквам хората. Се образуват така едни огнища, възпалителни. Това е вид възпалителен процес, които все едно, че всеки месец има една менструация в тези огнища. Uh-huh. Когато е в яйчника, пък се образуват ендометриозни кисти, които се пълнят с кръв. Това са те наречените шоколадови. Шоколадовите кисти, да. Точно така. Тук трябва да кажа, че не всяка ендометриозна киста, която види специалиста, трябва непременно да бъде оперирана. Проблема с ендометриозата идва от една страна, че създава неудобство и дискомфорт на жената, даже меко казано дискомфорт, защото може да е свързана с доста силна болка по време на менструация. Mm-hmm. Не винаги, между другото, има и жени, които пък нямат такова оплакване, но по-голямата си част имат. И също така може много значително да повлияе репродуктивната бъдеще на жената. Тоест ендометриозата на яйчниците, например, изчерпва яйчниковия резерв, защото тя прави една деструкция на яйчниковата тъкан по този начин и унищожава. Реално резерва намалява и може да се възникне стерилитет. Затова е хубаво да се лекува и да се първо да се диагностицира и после да се лекува. Което май е най-сложната част, диагностиката. Да.
Яйчните ковидни кисти може да се каже, че най-лесно се хващат, защото те са видими, те се виждат с ултразвук, могат с много голяма вероятност да се подозират, защото имат един характерен образ, но разбира се, точната диагностика ни дава хистологичното изследване, т.е. диагнозата се поставя обикновено при лапароскопска операция, при която се взима материал и се изследва. Има данни също така, че може да се диагностицира и при хистероскопия или биопсия на ендометриума може да се вземе и се търсят маркери, които са свързани с състоянието ендометриоза. Mm-hmm. Такъв маркер е... А те тип BCL. Туморни маркер не са ли? Да, туморен маркер, който е свързан с лимфомите, с болестите на лимфната тъкан, BCL6. Но това е нещо, което не се прави широко и рутинно. Обикновено жените търсят специалиста, когато имат болки. Да. Това е най-честият симптом. Или пък когато нещо става и не могат да забременеят. Това също може да се установи, че имат ендометриоза, след като има някакъв проблем с забременяването. Да, аз съм в няколко групи във Фейсбук, между другото, и там, разбира се, има всякакви мнения, но това, което направи впечатление, е, че доста дами са диагностицирани погрешно. Възможно е. Да, и това ми направи впечатление, всъщност, че явно е доста така широко разпространено тази погрешна диагностика и те се втруват да търсят лечение, второ, трето мнение и накрая всъщност се оказва, че има някаква друга патология. Че не е ендометриоз. Да. Да, така е. Особено когато не е видима ендометриозата с образна диагностика, ултразвук, да кажем, или ядрено-магнитен резонанс, когато тя е невидима при изследване, т.е. тя има косвени белези, които могат да говорят, да кажем, намалена подвижност на матката, която може по нея да се съди, че има някакви сраствания, тъй като ендометриозата може да предизвика и сериозни сраствания по органите. Косвено може да се съди, но наистина диагнозата се поставя хистологично. Тоест няма как някой да ви каже, ако имате болки и ви прегледа, да каже само от един преглед, че вие имате ендометриоза. По-добре да се потърси второ мнение. Също така, моят съвет е, ако някой ви каже, че трябва да непременно да ви оперират, защото едва ли не няма да може да имате деца или нещо друго ви каже и плаши, също търсете второ мнение. Има и друг вариант за лечение. Не друг, просто да имате още едно мнение, наистина да чуете друг специалист, който по-спокойно ще ви обясни реално нещата и дали може пък нещо друго да е, не да е ендометриоза и така. Добре, аз има ли ендометриоза? Ти всъщност каза, че има ендометриоза извън матката. Да, намирани са. По червата, по перитонеума, дори в носната кухина са намирани. Доста дори нагоре, в мозъка, белия дроб. Да, може да има. Може добре, и тогава тя дава нетипични оплаквания понякога, защото е свързано с кървене, което е вътрешно кървене. А тогава кой е основният специалист по ендометриоза? Пак се остава гинеколог. Основният специалист е гинеколога, да. А другите всъщност... Понякога много трудно наистина може да се установи, ако ендометриозата е на нетипично място. Но това са казуистики, т.е. това е нещо много рядко срещано. Основно ендометриозата е болест на женската полова система, т.е. това е гинекологично заболяване. Да. Добре, другото е повече така като единични случаи. Да, просто не трябва да се забрави и трябва да се мисли и за това. И за това. Да. Добре, а от гледна точка на лечението, ти каза не задължително да е операция, да има операция, има медикаментозно лечение. Точно така. Сега, по принцип, в зависимост от това каква е формата на ендометриозата, се предприема или медикаментозно лечение, или оперативно и медикаментозно. Като медикаментозното лечение най-често са медикаменти от групата на либериновите медикаменти, като, например, Золадекс, най-често срещан. Има и фармакологични медикаменти, които са в подформата на спрейове, таблетки, но най-често се инжекционно се слага веднъж месечно по една инжекция в рамките на 6 месеца.
те върху симптомите ли работят или всъщност и лекуват? Да, много хубав въпрос, между другото, че нещо се отплеснах и аз. Сега те работят основно да стопират менструалния цикъл, т.е. те потискат овулацията. Това, което всъщност храни ендометриозните огнища, е менструирането. И реално този тип медикаменти ни вкарва в една изкуствена менопауза. Тоест всички тези симптоми, които те предизвикват, тези медикаменти, са абсолютно същите, които ние имаме по време на менопауза. Тоест това са топлите вълни, напрежението, може да имаме дори със сърдечно-съдовата система някакви, като сърцебиене, високо кръвно дори може да се дигне. Тоест има ги всичките тези оплаквания, може да ги има. Едни хора ги чувстват по-силно, по-тежко, други не. Тоест всеки наистина различно реагира на това. Както и менопаузата, едни жени по-леко я карат, да, други по-тежко. Така че общо взето нещата са идентични. А това е за определен период от време, предполагам? Да, обикновено курс на лечение 6 месеца. Сега по принцип, даже доколкото ми е известно, репродуктивните специалисти след оперативно лечение, да кажем, ако имаме оперативно лечение и жената планира бременност, някои от тях пък препоръчват да не се чака и да не се лекуват специално още 6 месеца, ами направо да предприемат забременяване. Да. Ага. Бременността е лечение на ендометриозата. Това мога да кажа. Да. Това е много. Да, и общо заето потиска много по-естествено и много по-жизноутвърждаващо и ендометриозата. И реално може да се излекувате само това, че сте забременяли. Защото това са 9 месеца, в които няма овулация, няма менструация, няма такъв, да, потиска яйчниците си спът, няма такава дейност, каквато има възможност, имат. Не при всички, но има възможност да, да се излекува. Да. Разбира се, ако не се планира бременност, вече се провежда това 6-месечно лечение, след което овулацията и менструалният цикъл трябва да се възстановят. По време на това лечение е възможно дори да спре цикъл, т.е. да няма кървене менструално, което е нормално. Жените не трябва да се притесняват от това, че нямат цикъл. Но той след това се възвръща и всичко си отива в рамките на нормалното. Успешен ли е в повечето случаи този? В повечето случаи успешен, мога да кажа, да. Поне моята практика това показва, че след проведено такова лечение вече по-голям е шанса за нормално да си забременеят и да имат нормално износно дете. А има ли начин за профилактика на ендометриозата? Някакъв тип превенция? Честно казано, до сега не е установена такава профилактика, защото това е заболяване, което много подмолно протича, т.е. не можем да предвидим, няма някаква наследственост, която да мислиме за това. Нито има медикамент, който може би медикамент, който би профилактирал ендометриоза, са противозачатъчните таблетки, но аз не смятам, че това е панацея, да. Да, че трябва да се изписват поголовно противозачатъчни таблетки с цел да профилактираме ендометриозата, защото пък всеки един фармацевтичен продукт, той си има своите странични ефекти, противопоказания, осложнения, така че трябва да се преценява какво да се дава. Но няма профилактика реално. А има ли значение начина на живот, който хората водят? Примерно, ако е по-нездравословен, гледна точка на хранене, на стрес, има ли някаква такава зависимост? Не ми е известно да е намерена връзка с стрес. Добре. По-скоро след оперативни интервенции може да има такива огнища. След оперативни интервенции върху матката е свързан, има връзка с това. След секцио може да има. Да. Една от теориите за възникване на ендометриозата, например, е ретроградната менструация, т.е. кръвта, която е от матката, менструалната кръв, ако премине през тръбите в коремната кухина, тя посява клетки, които пък могат след това да са огнища възпалителни и да създадат ендометриозно огнище. Но тази ретроградна менструация, тя е... Не можем да я профилактираме, няма как. Но тя не е при всички, но тя разбира се, някои, да, хора, да, някакъв момент имат. Да, това е само теория, бих казала. Да. Добре. Не всяка болка
означава ендометриоза. Имам чувство, че понеже март месец е прият за месец на ендометриозата и много клиники така се включват в и профилактични прегледи и повече информация се дава, но не всяка болка. Имала съм пациенти, които идват и казват, ето имам сега болезнен мензис, имам ендометриоза и подлагат се дори на лапароскопия, което няма нищо страшно и лошо, но не всяка болка по време на мензис означава ендометриоза. Така че искам да сея малко спокойствие сред хората и жените, да не си мислят, че болезненият мензис означава непременно ендометриоза. И други възможности, които... Но все пак е хубаво да се проследят, но реално, ако една жена ходи всяка година на профилактика, на прегледа и ултразвуковия преглед, който се прави обикновено в този профилактичен преглед, е достатъчен, за да може да се установи по-рано, ако има такъв проблем. Да. Синдром на поликистозните яичници. Да. Аз, много между често другото, срещан, да, проблем голям е, да. Аз не знам дали всъщност при мене имаше такава диагноза, още бях 11 или 12 клас. Да. След това, тогава гинеколожката ми каза, имаш поликистозни яичници. Аз, добре, какво е това? Нищо, нямам представа какво е изобщо. Звучеше ми много страшно. След това, следващия гинеколог ми казва това след години, ма ти нямаш поликистозни яичници. Да. Много често срещам. След това ми се случва още, мисля, че сега ще изложа един или два пъти, да, които ми казват, че имам поликистозни яичници. И аз в крайна сметка мисля, че нямам. Защото има и други симптоми. Кажи ни какви са симптомите за поликистозни яичници. Да, първо малко искам да продължа твоята мисъл, защото наистина има много жени, които са диагностицирани неправилно и прибързано. Освен това има голяма разлика между това синдром на поликистозните яичници и симптома поликистозни яичници, което всъщност може да е резултат от друго заболяване, а не синдром на поликистозните яичници, който е установен началото на миналия век. Той включва, освен поликистозните яичници, всъщност се казват така, защото те имат един определен характерен вид при ултразвуково изследване. Като се вижда яичника, обикновено по периферията на яичника се виждат малки фоликулчета, които изглеждат черни, като черни малки кръгчета. И са много, повече от 10, да кажем, 10-12 такива на брой. Обема на яичника се увеличава. Този вид на яичника е много характерен за младата възраст, защото тогава яичника е изключително богат на фоликули, резерва е изключително голям. И често пъти тази диагноза се поставя в тинейджерска или юношеска възраст, когато като види гинеколога този яичник, казва, той е поликистозен. Да, той може да има вид на поликистозен, но всъщност момичето да няма поликистозни яичници реално. Най-честото оплакване при поликистозните яичници е липса на менструация или удължени менструални цикли. Тоест по-голям период между менструациите. Повече от 30-35 дена, понякога прескача. Има жени, които имат примерно 3-4 менструации годишно и през останалото време нямат. Тоест, тук пак имаме голяма връзка с това дали има овулация, дали няма овулация. Обикновено, когато няма овулация, няма и менструация като правило. Но разбира се, има и случаи, когато има менструация и пак няма овулация. Друг симптом, който се свързва с поликистозните яичници, е окосмяването. Най-често също това се оплакват жените. Но окосмяването на определени места, това е много важно да се знае, че не окосмяването под мишниците или на краката, усиленото окосмяване, има определени места, които са свързани с повишаване на точно на тези андрогени, които се образуват повече в организма ни. Например, в пубисната област. Например, не в пубисната е нормално да си имаме окосмяване. Не е нормално около ареолите на гърдите да е повече, около линията, която е по средата на корема, по брадата, по бакенбардите, по мустаците. Тоест там, където обикновено няма или са такива много мъхчета. По-скоро мъжите по космяване, там, където имат нормално космяване мъжете. Да.
Сега, има жени, които пък имат космичето по ореолите, но тук, но може и да е нормално, това не е задължително да е свързано с поликистозни яйчници. Просто става дума за едно прекомерно окосмяване и то да. На тъмни космичета, не на светли. Другото, което много често също се оплакват е акнето. Но те в тинейджерска възраст акнето е съвсем да, нормално. Тоест не, че е нормално, но просто е много често срещано и не е задължително да се дължи на поликистоза на яйчниците. Покачването на телесно тегло също така. По-голямата част от жените, които имат поликистозни яйчници, са и пълни с наднормено тегло. Така че понякога е добре да се предприемат стъпки към сваляне на килограми, което наистина реално може да подобри хормоналния баланс и организма да влезе в нормалното си русло. Не е задължително винаги да стигаме до таблетки, до хапчета, до някакви тежки хормонални терапии. Разбира се, има неща, които няма как да се избегне и се предписват лекарства, медикаменти и хормонални включително и няма нищо страшно в това нещо. Дори понякога се оказва полезно. На практика дори момичетата, които идват понякога и им се изписват противозачатъчни таблетки или пък андрогенни препарати, те самите виждат, че и пъпките намаляват, и космите намаляват, така че има резултат, има добро действие от тези медикаменти. Да. Те не се пият до живот, но все пак... прави впечатление напоследък и не само напоследък, че жените като че ли много се плашат от пиене на хормонални препарати. Да, аз лично се плаша. Да, но всяко нещо, всеки един медикамент има своето място. Да, важно е всъщност да се използва когато трябва, когато диагностиката трябва. При това, нали, да е качествена. Точно така, да. Да. Аз само се върна към моят случай, защото тогава ми списаха едно противозачатъчно, което беше доста силно. Диане 35, да, мисля, че. Да, то беше. Точно да, то още е. Да, и всъщност след... Това може би да е било в 11 клас, защото в 12 клас аз получих фиброаденом и ми правиха тая манипулация да ми го махна, защото беше по-голям. Да, и от тогава всъщност ми забраниха да пия хормони. Да, и аз това съм го запомнила и в главата ми е страшно да се пият хормони. Да, ами Диане 35 има доста странични ефекти, които от някои жени се поемат доста тежко. Не от всички, но действително е препарат, който се използва за лечение на поликистозни яичници, то успешно. Но има и други добавки, които могат да се дадат. Наистина трябва да се изследват хормоните и спрямо това какво покажат те, да се изпише и правилната терапия. Не е лошо гинеколозите да си направят и консултации и с ендокринолога. Тоест, хубаво е да има такава колаборация между ендокринолози и гинеколози. Има пък гинеколози, които са по-насочени, като гинекологична ендокринология има такава, то не е специалност, но е просто насоченост. Тоест, някои гинеколози се специализират по-ендокринологично и общо заето имат по-голям опит с точно такъв тип заболявания, при които се използват. Което звучи доста логично, между другото. Да. Гинекология, да. Жени, хормони, някакси. Така да. Е. Но мога да кажа, че гинекологията е наистина много-много голяма специалност и действително има специалисти, които са по-тесни специалисти в нещо, което е много хубаво, защото човек може да търси вече специалист, който е по-тясно специализиран в дадена област и той може много повече да помогне, отколкото един гинеколог, който няма толкова богат опит с това заболяване. Добре, като говорим за хормони, може би тук може да минем и полека към профилактиката, полека-лека към профилактиката. Какво е място на щитовидната жлеза и защо тя е толкова важна? Всички я знаем къде, знаем, може би не всички, но не повечето. Всички, да. Затова, моля те, кажи ни, защо е толкова важна? Особено в последните 10-2 години, така защото наистина всяка втора жена едва ли не има хашимото или има проблем с щитовидната жлеза. В тези случаи аз обикновено се колаборирам с ендокринолози. Нашия ендокринолог като цяло профилактично изследване изисква основно хормона ТСХ.
ТСХ хормон е всъщност хипофизарен, но той отговаря за функцията на щитовидната жлеза. В самата щитовидна жлеза се образува. Какво значи хипофизарен? Хипофизата е една жлеза в главата. От хипофизата, окей. Добре. Да. От хипофизата, точно така, извинявам се. Тоест, тя командва вече работата на щитовидната жлеза. И от този хормон много може да се съди. Тоест, това е един скрининг, да кажем. Хубаво е, всяка година човек заедно с тези изследвания, които правим, кръвни изследвания, да кажем, да си пусне и ТСХ. Защото наистина е доста напоследък така широко разпространено хипофункцията основно. И хашимото. Хашимотото всъщност е автоимунно заболяване на щитовидната жлеза. Много хора много се паникьосват, като чуят тази диагноза и се стряскат. Не винаги дори ендокринолозите, доколкото знам, непременно изписват елтироксин, т.е. хормона, който липсва или не липсва, но е в по-малки количества и трябва да се възстанови в организма. Има едни антитела, които се изследват. Това са ТАТ и МАТ. С хормоните, които отделя щитовидната жлеза, това са Т3 и Т4. И вече, ако се изследва по-цялостно, ендокринолога има вече информация за това какъв е хормоналният статус на щитовидната жлеза и може вече да каже какво да се пусне като допълнително изследване или пък да изпише вече нещо. Може да се изпишат добавки, не е задължително да се изписва елтироксин винаги веднага като първа линия. Много се влияе тя от стреса, много се влияе от храненето. Даже имам пациентки, които само с хранене нормализират нормалната функция на жлезата. Тоест, не трябва да се отрича действително голямата роля на храненето и начина на живот за това как работи нашия организъм. Защото много колеги някакси много рязко отсичат, когато някой дойде при тях и каже, ама искам да опитам с нещо друго, нали, с някаква добавка, нещо друго да взема, което да не е толкова химическо. Малко сме по-остри в тези ситуации понякога. Човек трябва да се довери на специалиста, при който отишъл. И ако той каже, че по-добре е да се даде медикамент, а не добавка в случая, да. Нека да го направи, да го послуша. Разбира се, е хубаво да се информира. Тоест, хубаво е да потърси информация и при други специалисти, и в интернет пространството, да потърси литература, да се информира дали... Понякога има неща, които наистина ние може да не знаеме или да не... Нали, чете се непрекъснато, информираме се, ходим и по конгреси, но в крайна сметка ние не сме всезнаещи богове, които... Тоест, ние понякога наистина взимаме обратна връзка от пациентите си. Да, аз поне го правя. И аз се възхищавам на лекарите, които могат да го правят, защото в крайна сметка всички сме хора. Точно така, да. Така че има възможност някой да пропуснал нещо. Това е абсолютно човешко. Наистина. Човешко е да се греши. Mm. Въпросът е да си признаеш грешката, за да може, нали, да има колкото се може по-малко потърпевши. Като тук не говоря само за лекарите и хората, пациентите също така трябва да има доверие и да не си мислят, че знаят повече от лекарите, защото често и това се случва. Случва се, общо взето баланс трябва да баланс има. Баланс трябва да има, точно така. Да. Така, защитовидната жлеза често пъти, понеже обикновено когато има проблеми с менструалния цикъл, да кажем нередовене, обикновено пускаме един пакет хормони, които са стандартните базови полови хормони, който включва и пролактин. Mm-hmm. Пролактин е хормон пак от хипофизата, който се излъчва. Той изключително много се отделя при кърмещите майки и по време на бременност, особено във втората половина на бременността. Когато не сме бремени, не сме кърмачки, когато е повишен, той също може да оказва влияние върху щитовидната жлеза и върху целия наш организъм. При висок пролактин, например, също може да има липса на менструация. Тоест, mm-hmm. трябва да се... Но обикновено, когато е висок пролактин, винаги търсиме, винаги изследваме ТСХ. Тоест, когато ТСХ не е добре и щитовидната жлеза не е добре, може и пролактина да е висок. А когато регулираме и поправим щитовидната жлеза, пролактина се нормализира.
Да. Така че има много голяма взаимовръзка между всички хормони в организма. Добре, хормоните, да, са изключително интересни. Там имам чувство, че е необятно. Много е необятно и много сложно. Да. Така е. Така ми изглежда и на мене. Но кои са тези хормони, които трябва задължително всяка година или на определен период от време да се изследваме като профилактика? И от каква възраст може би? ТСХ е един от тези хормони, според мене. Сега, половите хормони обикновено не ги включвам в профилактиката. Само когато има някакви оплаквания, свързани с нередовен менструален цикъл, акне на по-голяма възраст. Естроген и прогестерон имаш. Имам предвид ЛХ, ФСХ, естрадиол, тестостерон и пролактин. И към това добавям и ТСХ. Това ми е базовото изследване на хормони, които правя. И вече оттам нататък, зависимост от оплакванията, може да се добавят и други хормони, които да се изследват. Като, например, ТХЕАС, хормона, дехидроепит, андростендион, много сложно наименование. Но има и други хормони, които се пускат, които са с андрогенна насоченост. Пак правя паралел към поликистозата на яйчниците. Защото там е важно да се каже, че имаме повишени андрогенни хормони. Т.е. те са мъжките полови хормони. Тези, които при мъжете са нормално по-високи. Да. Добре, т.е. ние не можем сами да си направим такъв избор. Трябва да отидем при гинеколог. Да. По-добре да се отиде при гинеколог и той да определи кои хормони да пуска. Защото оплакванията са най-различни. Т.е. например, жени, които са в пременопауза, имат по-нерегулярни цикли или пък прескочил им е цикъл и не имат от няколко месеца. Да, може да се пуснат всички хормони, но може да се пусне само ФСХ, за да се види нивото. Не е задължително абсолютно да се пускат всички възможни хормони, които може да се пуснат. Тоест хубаво да се прецизира какво точно да се изследва. Такова ми е впечатлението, че има колеги, които пускат, просто толкова много неща пускат, че се чуда после как ги тълкуват, честно казано. Тоест, логиката на това да пуснеш някакво изследване, трябва да има логика в това нещо. Не можеш просто произволно да пускаш нещо и да гледаш ще фанеш ли някаква връзка или не. Да, така поне е моя начин на лечение и на диагностика. Доктор Тончева, може ли да ни кажеш профилактиката, която ние жените трябва да провеждаме? Коя е най-важната част? Какво трябва да изследваме и кога? На каква възраст какво се изследва и колко често? Много хубав въпрос. Наистина, в различните възрасти има различни неща, които можем да изследваме профилактично. Тоест, всяка възраст има характерните особености, характерните оплаквания и за това, например, на едно девойче, което е в пубертета и което, да кажем, му идва мезиса два пъти в месеца или пък му прескача и не му е редовен, на него ще му пуснем едни видове хормони. При условие, че няма полови контакти, не е нужно непременно майките да водят момичетата да бъдат преглеждани при гинеколог, но ако вече има менструация и особено ако има някакви проблеми с менструацията, не е лошо да посетят гинеколог, който естествено няма да ги прегледа гинекологично, но може да направи един преглед с ултразвук, който е през корема, абдоминален и може на него да се види, да се видят органите на малкия таз, т.е. матката и яйчниците, защото има случаи, много редки, разбира се, но все пак е хубаво да се види дали ги има. Да. И да се види дали има ендометриум, колко е дебел, дали има някакъв проблем. Всъщност най-често майките водят децата си поради оплаквания от някакво течение или някаква миризма, някакво замърсяване.
Тогава пак се прави преглед, без да се слага инструмент, просто се оглеждат половите органи и се вижда дали има някакъв проблем или не. Тоест, важно е в тази възраст да се направи първия преглед при гинеколог, за да може детето да не е стресирано по-натам, когато вече почне да посещава гинеколога си. И да свикне с мисълта, че е хубаво да се ходи на профилактика. Да, това е като да даде пример общо. След това, вече когато почнат половите контакти, задължително е всяка година. Аз преглеждам моите пациенти всяка година поведнъж. Според мен това е абсолютно достатъчно. Дори да се проследяват някои неща, профилактичният преглед включва цитона маска, микробиология и ултразвук. В някои случаи може да се добави и колпоскопия. Колпоскопията е едно изследване, което представлява преглед на шийката под микроскоп. Това колпоскопа е своего рода микроскоп. Специален уред, през който, извинявам се, ние гледаме под голямо увеличение шийката. И има някои проби, които се правят. И ние гледаме дали има някакъв атипизъм, някакви атипични характерни промени по шийката и вече преценяваме дали трябва нещо да лекуваме, дали трябва да вземем допълнителни проби оттам. Понякога се налага да се вземе биопсия, за да сме сигурни в диагнозата. Понякога при взимане на цитона маска е добре да се вземе и изследване за човешки папиломавирус. Това е част от скрининга, според мен. Хубаво е да се прави поне веднъж на 3 години, когато са отрицателни вирусите. Веднъж на 3-4 години е добре да се взимат. Когато са положителни, трябва, според мен, да се провежда някакво лечение, в зависимост от ситуацията, дали има оплаквания, дали има някаква находка. Вече преценяваме дали трябва да се вземе биопсия, дали трябва да се провежда лечение или просто трябва да се проследява. Не винаги, когато имаме HPV, което е изследвано и положително, това не означава задължително, че има някаква болест, че има някаква промяна, че има рак и така нататък. Не, то просто ни дава информация има ли носителство на вирус или няма. Да. Вече, но трябва да имаме предвид, че този вирус може да причини атипични промени по шийката, които могат да доведат, ако не се лекуват и не се вземат мерки на време, до рак на шийката. И тук е много важна профилактиката, всъщност при гинеколога. Да, е редовна, да. Да. Хидролизираният колаген на Real Food е чист телешки колаген, тип 1 и 3. Не съдържа глутен, лактоза и захар. Разтворим в топли и студени храни и напитки. Какво мислиш за ваксината, която е HPV ваксина? Да, много отдавна вече се прави ваксина. Дори в Европа има страни, които са е включили в имунизационния си календар. В България още не е включена, т.е. тя е по желание, но се реимбурсира от касата в тинейджерска възраст. Трябва да се интересуват родителите при GP-то. То ще им каже в коя възраст да се постави. Да. Като аз лично не я отричам, препоръчвам я да се направи. Има вече и 9-валентна ваксина, която може да се направи. Тоест, действително тази ваксина до голяма степен може да ни предпази от рак на шийката. Да. То е доказано вече в Европа, че рака на шийката намалява вследствие на поставена ваксина. Еми да, но и България скоро да стане част от имунизационния календар, защото в крайна сметка ваксините. Зависи какво решат в Министерството на здравеопазването. А това всъщност, когато имаме тази ваксина, това значи ли, че примерно може да правим по-рядко прегледи или изобщо спират ли се? Не. Много важен въпрос. Сега, въпреки че 98% от рака на шийката на матката се свързва с HPV, това не отменя профилактичния преглед на жената ежегодно. Жената не е само шийка. Тоест там имаме и други неща, които гледаме. И яйчници, и външни полови органи, и матка. Има много неща, които могат да се видят при прегледа, освен да се вземе цитона маска.
Добре, значи ежегодно. Ежегодно. При гинеколога. Точно така. Добре. Да. Добре, всъщност при мамолога кога трябва да отидем? И тук вече... Да, много е важно. Значи точно така. Ние почнахме да говорим за профилактиката по различните възрасти. На една млада жена в репродуктивна възраст, което означава, да кажем, между 18 и 50-55 години, е хубаво ежегодно да си посещава мамолог и гинеколог. Няма да говоря за стоматолог и офталмолог и така нататък. Нали? Говориме в нашата област. И хубаво да се правят изследвания на кръв, които включват изследване на ТСХ и пълна кръвна картина. Това е за младата възраст. По към перименопаузата и менопаузата можем вече да включим кръвни изследвания, които са във връзка вече с кардиологичния ни статус и липидния ни профил, защото тогава вече започват така да има оплаквания във връзка с това. Включваме и хормони като ФСХ и ТСХ пак. Също ежегодно. Аз се извинявам за въпроса, но липиден профил какво значи? Липидите, това е всъщност основно различните видове холестероли, които са свързани с сърдечно-съдовия ни статус и сърдечно-съдови проблеми, които могат да настъпат вече над 45-50 годишна възраст. Това важи и за жените, и за мъжете. Така че е хубаво човек да пуска нивата на холестеролите и триглицеридите. Добре. Да се изследва и ако са високи, да взима мерки. Има един холестерол обаче, който е полезен и той трябва да е по-висок. Тоест да. Там е добре вече, ако той е висок. Но то пак е доста генетично обусловено, обикновено при хората. Но въпреки всичко, храненето и начина на живот оказват влияние върху липидния профил, т.е. холестерола. Да. Ние от Real Food смятаме, че храненето оказва влияние на всичко. На всичко, да. Така че съм абсолютно съгласна. Съм. Да. Добре, за профилактиката на рака на гърдата говорихме. Профилактиката на рака на гърдата, да, ежегодно прегледи при мамолог, като хубаво е да се мине, освен на ехографски преглед и преглед от мамолог, чисто палпаторен преглед, т.е. чрез изследване на гърдите, изследвайки жената мануално да. Точно така, ехографски, това е ултразвук и ехограф е едно и също, не знам, много хора се мислят, че е да за различни неща, но обикновено трябва да има и мамографски, т.е. мамографията вече е рентгеново изследване на гърдата, тя се прави в място, където има рентген. Mm-hmm. Т.е. няма, не навсякъде има такова мамографи. Не навсякъде. В нашата клиника няма, например. Да. И аз затова винаги казвам на моите пациенти все пак да отидат на мамограф и ако трябва. И вече мамологът той определя на колко време. Обикновено на 3 години веднъж е достатъчно, доколкото ми е известно, да се прави мамограф. Mm-hmm. Хубаво е тези неща да се коментират вече с мамолозите. Да. Да има все пак някаква последователност. Ще те питам дали всъщност тези профилактики минават по здравна каса? Да, минават. Мамографията със сигурност и прегледът би мамолог минава, има. Минава по здравна каса със сигурност. А всъщност ние трябва да минем през няколко специалиста. Да. Годишно. Гинеколог, да. И мамолог. Вече над 50 годишна възраст, когато настъпи менопаузата, не е лошо да се направи и така нареченото изследване за костна плътност. Защото костната плътност намалява след определена възраст. Това пак е свързано с нивата на естрогените. Казва се остеодензитометрия изследването и се прави обикновено. Има специализирани кабинети за това или в ендокринологиите имат апарати, които изследват. Поставя се или предмишницата в ваничка, или стъпалото в ваничка. Има специални апарати, които изследват и казват дали е намалена костната плътност, дали е в норма, каква е тенденцията. Веднъж годишно е хубаво да се прави, за да се види каква е тенденцията. Обикновено за костната плътност много добра роля играе физическите упражнения, храненето и слънцето. Тоест, образуването на витамин D3 играе ключова роля в костната обмяна. По принцип, това е много важно да се знае. Каква е ролята на личния лекар? Всъщност, защото аз си мисля, поправим ако греша, че България, българките, не се чувстваме, аз поне не се чувствам
обгрижена. Не се чувствам задължена да отида всяка година на профилактични прегледи и доста често пропускам. Сега, примерно, заради това фиброденом, който ти казах, мамолога, не го пропускам. Да. Но по принцип знам, че много жени не правят профилактика всяка година. Да. Каква е ролята на личния лекар тук или това е изцяло лична отговорност? Разбира се, че е лична отговорност, но личният лекар според мен точно това му е ролята. Да профилактира и да насочва пациентите си за профилактични прегледи. Основно. Просто си мисля, че в България някакси не е правилно поставена позицията на личния лекар. Те са изключително натоварени с неща, които не са полезни за хората, ами просто имат много административна работа, която правят. Са повече като едни диспетчери, повече, а не като действително да се грижат за хората. Просто защото нямат физическата възможност, според мен, за това. Или не искат. Може да нямат желание да го правят, не знам. Аз лично от гледна точка на пациент мога да кажа, че мой личен лекар нито веднъж не ме е извикал за профилактичен преглед или за някакви изследвания да си направя. Тоест ти ако не решиш да отидеш при личния лекар да си направиш изследвания, той няма да те повика. Да. Поне. Да, такова е моето впечатление като цяло в България. Да, за това хубаво за жените. Okay. Не е окей, okay, но пък тук нататък трябва, нали, ние знаем, че трябва да имаме по-висока лична отговорност и да не се надяваме някой друг да ни подсеща да отидем на профилактични прегледи. Да, точно така. Най-добре ние сами да планираме тези прегледи и да знаем какво трябва да се направи. Да. Защото наистина има много заболявания, които могат да се хванат в много ранен етап и могат да не стигнат до рак. Или ако стигнат до рак, той да не е напреднал стадии и да се излекуваш напълно. Например, мога да дам пример за едно изследване, което се казва колоноскопия. Това е ендоскопски метод, с който се оглеждат червата, правото черво, дебелото и тънките дори, и се откриват много заболявания по този начин, които могат да се лекуват на време и да не да се профилактира рака на дебелото черво, например. Той обикновено е свързан с полипоза на дебелите черва и когато този полип се изреже както трябва на време, просто не стигаме до диагнозата рак. И това нещо е хубаво да се прави след 50 годишна възраст. Профилактично. А това е за мъже и за мъже жени. И за жени. И за жени. И за мъже и за жени, да. Особено когато има наследственост, защото това е нещо, което има наследственост. Както рака на гърдата. При рак на гърдата на майка или на близки родственици, ако има такъв, е хубаво от по-рано да се почнат прегледите и мамографиите. Бих казала след 30-35 максимум годишна възраст вече да се ходи на мамолог и да се изследват жените, да не отлагат. Мъжете нямат проблеми с естетиката на жената. Здравето е най-големия разкрасител на човека, за да може жената да знае, че има и друг начин.